Здравейте, това е първи клип в този канал, така че реших този клип първи да е на Clash of Clans. Не знам, просто така ми дойде. Защото главно ще снимам на Clash of Clans и на Clash of Royale в този канал. Нали ще има и на други игри, но главно тях. Така, това е моето село, така да се каже. Не съм чак толкова зле, не съм чак толкова и добре. Още съм назад в Танхал 8. Събрал съм доста ресурс в момента. И общо взето, да. Сега ще мисля да направим армия и да... Нали, да ви покажа как се цъка. Чакайте да видим. Така. Добре, ще направим... Ето от новите 10 Ice Wizard. Ще направим 10 гиганта. Ще направим 10 Wizard. Не, дай още 2 гиганта. Още 5, така. Не, няма да се получи. Така, една пека. И 5 арчера в ъглите, ако имат билдари. Мисля, че не е чак толкова зле. Чакай, даже ще буснем. Така. Да става по-бързо. Така и така е по един джем. Така, коледен евент. Всичко е по... това е по един джем за буст. Да трейваш един джем за буст. И да си оправяш кинга по-бързо един джем. Така. Дидо лефна. Не го знам кой е този. Добре, клана не е чак толкова лош. Има си доста правила. Вижте. Може да си паузирате клипа и да го видите. Така. Аз съм на 32 място. Но не играя за купи. Защото в Silver се падат много повече, нали, много повече селища с ресурси. Така че, да. В кинка ми е на 9 левел, още един път и ще го максна за Танхал 8. Така че като махна кинга, мисля да почвам с голем на втори. Въпреки че доста има да си събирам 60 000 дарк за елексир, но... Пеката. Като апгрейднах на втори левел, мислех, че край, това е. Но има още 12 дни и 6 милиона елексир. Това е много зле. Ето така изглеждат новите Ice Wizard. Мен доста ме кефят. Въпреки че има малко копии от Clash Royale, но няма нищо. Ще ви покажа как работят. Така. И мисля да се върна, като ми стане готова армията. И армията вече е готова. Само да си обреда мините, колекторите. Така. И само да ви кажа две неща. Идеята ми да си мина Танхала, нали, е смисъл, всичко за елексир съм го минал. Само в лабораторията имам доста неща да апгрейдвам, нали, с елексир. Иначе буквално няма какво друго да апгрейдвам с елексир. И да, малко тъпо се получава, защото постоянно ще съм пълен елексир. В момента не съм пълен с елексир, защото преди... колко сега беше? Добре, не знам, не ми се смята в момента. Преди си колко часа пуснах този приятел да се апгрейдва. И да. Нека да отидем към... да се биеме. Така. Дано се падне нещо хубаво. Не, че ми пука мене колко ще са... Опа, не, нищо. Малко така той не е лош. Мисля да го почнем тука. Само рискуваме. Дано да няма нещо в клан Кайсъла. Може да е малко силно. Така да си понамалим звука. И сега гледайте. Тук малко няма нищо. Малко уизърчета избягаха. Опа, какво направих? Тръгнах без спелове. Тая грешка не трябва да я правите. Тръгнах без спелове.
Добре. Не натам. Добре, няма лошо. Фейлнахме с първата атака. Дайте да видим докъде стигнем. Пускам билето на Queen. На Кинга, с извинени. Така. Чупиме го. И това стана лошо. Гигантите си отидоха. И останаха пеките и Кинга. И един Уизард. Станах само пеки и Уизард. Вижте как си замина на бързичко Кинг. Мисля, че бяхме до тук. Да. Няма какво друго да обере. Фейл. Не е фейл. Добре, добър ресурс взехме. Ще направя още една атака. Този път ще пусна изпеловете. Чакайте 15 минути, чакайте да го пусна. Така, този път ще пусна изпеловете. Така. И нека да направим същата армия. Само, че без единия гигант и ще сложим два лобрегера. Така. Според мен е идеално. Така. Сега. Мисля танхалът да го мина. Вече съм апгрейднал мортарите на Макс. За този танхал. Сега апгрейдвам Hard Defense-ите за 6 левел. Почнал съм с Wizard Tower на 6 и мисля сега да апгрейдна другите два Wizard Tower на 6. След тях ще апгрейдна каноните и след това Archer Tower-ите. И след това ще ми останат теслите, които тесли искат доста злато, за да ги апгрейдна. Има много оградки да правя. Вижте, до никъде не съм с оградките. Да. Ако се питате защо имам чак толкова... Ако въобще сте забелязали защо имам чак толкова много джемове, защото бях спрял този профил за една година и да. И просто влизах през няколко месеца да си обирам нещата, да си ги, да си почистваме тия хращчета, всякакви неща и натрупах доста. Което не е чак толкова зле. Честно казано, в някои моменти помагат, например, като трябва да излизам и трябва да нещо, бързо да направя. Да. Така, ако искате да влезете в този клан, трябва първото да сте доста активни, защото, да, много правила има в този клан, които трябва да спазвате. Доста строг е. Не е от тези кланове, които въобще не е пук. Ето, в смисъл, паузирайте си и си прочетете. Така, мисля да се върна, когато е готова армията. И армията ми е готова. Да, този път и спеловете са готови. Така че нека да започваме направо към битката. Нещо не иска да се покажат. Не. Така, този не е чак толкова зле. Така. Откъде да го нападнем? Мисля да е от тук. Така. Ето заради това направихме арчерите. И дано да няма нищо в клан кесъла. Няма нищо така. Не, пеката не натам, не трябва. Опа! Не, само да не изпомрат. Така, получи си чатпад. И сега само наблюдаваме тъпите пеки, както винаги. Вижте.
Тук мисля пусна един рейдж. Така. О, добре, пеката отиде на там. Идеално. Влизайте навътре. Така, първата звезда е взета, втората също. Така, малко се разделиха гигантите, които не ме харесва. Защото са по-намалко живот. Абилито на Кинг. Няма да го вземе както исках. Умряха си. Ето вижте ли Wizard Tower, как какъв Wizard Tower, Ice Wizard, как забавя. И мисля, че не беше чак толкова зле. Добре, малко. Да, така. Взимай. Въпреки, че сме пълни. Не е чак толкова зле. Поне за мене. Така. Дано да ви е харесало това клипче. Ще има още. И да, ще се видим в следващия епизод. До скоро!